كلام متر عن كود يا على السكيكا عكشا أتكو بيتشي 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 هذه يا جماعة Политики. Один телевизор камера. Чак. Дико, камера. Сначала. Дико. Hadi jantar canto. Vê? Ligando o sapato. Haydi müşahit. Hadi. Ele canal. Ele acha? Quando acha? Giro. Olha Pe canal acha? Senti? Eles deu televizor na câmera. Măgeat china mă pare. Eu curti. Canım. Haydi. Şey yapalım. Açıklayalım bırak. Треба, что если знаешь. Крестница? Еще видим не то или ясно. И двамата? Миро, дикотика, камера, миро. Дикоти. Eu abro o truque nos pequenos.
Камерата така, Мирославчо. Белушки, злати. На колко месеца? 4. Как се казва? Мирослав. Мирослав. Виноградовско. Не. Дай сега се щичка. Какво носиш? Това са дрехите на детето. Дрехите на Едно шарните. Защо е да? Аби изкарай дрехите, нали ще снимат да ги снимат. Кърпата съм... Да се щичката, ще може ли някакъв раз да се така. Кръсна си ти за пътите си диши. Благословен Бог наш, всегда и присно во веки веков. Амин. Отче наш, иди си на небесех, да свети името Твое, да прииде царствието Твое, да бъде воля Твоя, и яко на веси земли, хлеб наш насущни даш нам днес. И остави нам долги наши, откровения, остави должником нашим, и не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавого. И яко Твое царство и сила и слава и Святого Духа, ныне присно во веки веков. Амин. Правиловен и образ готовности, воздержания очистили чистоту Твоего, я живещи истина, сего роди встречались и смирение высокая, нищетою богатая. Отче священноначалниче Николае, моли Христа Бога спастися души наши. На Господа да се помолим, Господи, Боже наш, на Тебе се молим, Тебе просим да отпечаташ страната на лице върху раба Ти Мирослав и да се отпечата гръзна на Твой син сърцето, помишленията му, за да отдаде суетата, не стой си към замисъл на врага, а да следва Твоите повеления, дай Господи, неотречеността и стопили върху него. Като бъде съединен в удобно сърце църква, съвършенство, чиста Христа Твоего, така като живее по Запад, като запази печатане и повреден, да получи блаженство на изманите от Царството Духи. Бог да Тъй, че го народите си, с когото си благословен, заедно с свети, благ, живоблещ, който сега и винаги, и във веки веков. Амин. Радвай се, благодатная Богородице, Дева, изтърпе Богосия Сонце, правди Христос Бог наш, просвещай Исущия Боже, весели се и Ти, старче праведне, приеми во обятия Свободителя душ наши, дарующего нам воскресение. На Господа да се помолим. Господи, Боже на истината, Твоите ми народите си и светите дух, възлагам ръката си върху раба Ти Мирослав, който се удостоил да преместойте ми да се запази под заслона на крилето и устрани от него статуя, нас да бъде изпълнен със вяра, надежда и любов към Тебе.
за да познае, че и ти си Богонароден Твой Син, Светия Твой Дух. Дай му да постъпва всички Твои заповеди, да паси угодно на Тебе, защото ако човек стори ти неща, ще живее, че тях запиши го в книгата на живота си, съедини го с сталото наследието си. Нека се прослави върху него, защото му възлюбите си, Господа Бога нашего и Совиста, и на животворящия ти дух, нека очите ти винаги му се огледат на него, ушите чуха са на главата му. Развесели го от делата на ръцете му, всичкото потомство величае, да покланя своя великото и възвишеното име, и да те хвали пред всички живота си, защото те възпел всяка небесна сила и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. И изгони от него всеки лош и чист дух, който изприти се загне в сърцето. И изгони от него всеки лош и чист дух, който изприти се загне в сърцето. И изгони от него всеки лош и чист дух, който изприти в сърцето му. Дух на заблуда, дух мощта, дух на идолослужение, всяко користолюбие, дух на лъжа и всяка нощта, което свърши по научаване на дявола, и го направи да бъде разумна от цар светото царство, пъченче на църквата си, осветен син на светлината, наследник на царството ти, тя като преживее позад, като запази печатен пореден, да обави техна запетнена, да получи блаженство на светиите в царството ти, по благодати на усърдие, че го народен си, който го знаем, заедно с светия, благ, животворящ Твой Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Кръстни побани се на тахата на земята. Отричаш ли се от Сатаната, от всичките му дела, всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Скажи, отричам се. Отричам се. Отричаш ли се от Сатаната, от всичките му дела, всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричаш ли се от Сатаната, от всичките му дела, всичките му ангели, всичките му служение, всичката му гордост? Отричам се. Отречеш ли се от Сатаната? Да. Отрекох се. Отрекох се. Отречеш ли се от Сатаната? Отрекох се. Отречеш ли се от Сатаната? Отрекох се. Обани се това. Съчетаваш ли се с Христа? Кажи, съчетавам се. Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчета ли се с Христа? Съчетах се. Съчета ли се с Христа? Съчетах се. Съчета ли се с Христа? Съчетах се. И вярваш ли в Него? Кажи, вярвам в Него като в Цар и Бог. Вярвам в Него като Цар и Бог. Кажи, вярвам в един Бог Отец. Вярвам в един Бог Отец. Вседържител. Вседържител. Творец на небето и земята. Творец на небето и земята. И на всичко видимо и невидимо. И във всичко видимо и невидимо. И в един Господи Исус Христос, Сина Божий, единороден, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина от Бог истина. Роден и сътворен Дом същност от Отца, чрез когото всичко е станало, който взема човек и заради нашето спасение след от небесата се вмутил Духа Света, и Дева Мария стана човек. И вероятно за нас припомните плата, стане бе погребан и възкръснал тързен според писанията, възрастта небесата си и десно на Отца. И пак ще дойде със слава да съди живимите и страшно мъжни места. И в Духа Света го Господа ще прави каквото от човек, който да покласне го слави на нас от Твои сини. И който изборъче и пророчите на света на света църква. И изповядаме едно кръстение в оставените Твои. Част от кръстението на нашите съчетали се с Христа. И поклоним. И ти поканам се на Отца, и Сина и Света го Духа, И Сина и Света го Духа. и ги насреща, А всичко неразделна човек. И неразделна човек. благословен Бог, който се заспаса на човек, Господи, почнай с Бога, Бог, Спасите на нашите души на Господа, се помолим. За този храм, за Божи на Господа, се помолим. Да се освети тази вода, честиот Христи, освети Господа, се помолим. За да ангелът от тази вода,
този, който прощава късмена достойно за него, царство Господа не този, който пристъпа към света, на Господа да се помогне, за да се окаже несъзнателно след на вечни блага, на Господа да се помогне, да може да запазва теплото на преднето, нашия Бог, на Господа да се помогне, да бъде изпаден той ни от църквата, гневът да им нужда на Господа да се помогне, като помнем заедно с всички свещи, светата свещи, като Господа, славно Владица, наша Богородица и Христма, Дева Мария, нека сами себе си и другиго, и целия си живот на Христа Бога да дадем. Видих си, Господи, чудеса Твоите дела, и нам достатъчно да разпеем Твоите чудеса. Видих си, Господи, чудеса Твоите дела, и нямам достатъчно ми да разпеем Твоите чудеса. Видих си, Господи, чудеса Твоите дела, и нямам достатъчно ми да разпеем Твоите чудеса. Сам Тичко любим, Царю роди, сега ще просвети, Твой да посвети тази вода. Сам Тичко любим, Царю роди, сега че следващи, Твой да посвети тази вода. И дай благото на изкупление, вкусното, необратно признано, Тем светилен дал, че служка, предпазващо от болки, гибелно за демоните, недостъпна за вражеските сили. С ангелска сила изпълнена на бягато неизбрани се с нанито